Здравей YouTube, аз съм Shadow Pro BG, тук сме на Shadow Killer и днес ще играем CSGO. Хило. Ето, почваме. Не съм играл доста време. И аз не бях играл и ми беше някакво странно. Добре, всичко окей? Мале. Цепат ли те? Да. Те са руснаци, чувам ги как говорят. А, да знаеш, че тук има и много хакове, в смисъл в този сервер. Да, знам. Warcraft. Вие сте на им. На мапа им. Вчера убих един долу баз. Хора, аз в смисъл аз снимам, обаче ме мързи да ги обработвам клипчета. Иначе имам 3 клипчета снимани на CSGO. Убих го. Като стигнеш 50 абоната, знаеш какво ще направиш? Стрим или Миго. Ооо. То не спря да говори, бати човек. Псувай го, бе. Да бе, сега... Как беше, как беше? Не знам как се Аз съм- чувам хора, но... Надявам се добре се чувам. Там са, чакай. Чакай ти гледа мерника. Браво. Вей. Ех, то сме парли. Браво. Чакай аз. И здравейте хора, аз съм Shadow Killer, с мен е Shadow Pro BG. И играем CSGO. Какво става? Как ми избега? Аз се чуя къде си? Бъдем! Фак. Бата не мога да Бате, цела половин час не мога да оцелите, бат. Ох, майка мила. Ох. Бей. Аз се притиснах се направо. Въй, то направо му тъпават. Трима на двама станахме. Не, снайп! Как ти Къв е? снайп на кол? Бате, къв е то, бе? Виждаше се, ти се виждаше, смисъл виждаше. Да, се аз го глава. виждах, аз го виждах. И аз тебе те виждах. В смисъл стрелнах и те вече те убиха. Кой ме стреля? Идват. Ръчи сера, значи. Браво, Не се показвай, че... Не му ли виж главата? Да. Мощен бат. Вземи снайпер! Не мога. Стига, бе, само говорят тия, бе, нерват ме много. Кога отиде то до нас, бе? Майко, то ви фърли.
Мале! Направо ви изяде. Лили, вие бате, те са само нещастници, бате. Руснаци, Мъкни, бате, бе. фо... Аре, мъкнете, бе, мъкнете малко. О, не, то как ги кае. Сцепих му кобата и той реве. Чакай, махна това. Как ги кавата. И... Не бе. Това направо ми е Бате, то спид пак, просто. то някак си се телепортира до нас. Не, има спид просто и то в смисъл... Ти си ги апдейтваш. Отстрани ти ли за такова? Ето, от моят Трябва да убия някой. Браво, бе. Стига, бе, стига сте говорили, бе, бати тъпите руснаци. Если ты втащу, понял? Не, беги, Пепи, не, моля те. Боли ме. Мама му, стара. Аз не мога убия вече ни един бате. 6 убийства и 7 умирания. 3 убийства и 5 умирани. Бате, той е толкова бърз. Много е бърз тоя. О! Тук къде се телепортира? Не. О! Братле, аз половин час седат от него и не мога да го убия. Възможно е. Ето в момента говори за мене. Мама ти стара, ей. Сана бабейчи. Дай му да. Фуста, бата, аз нищо не знам фуста. Това направо... Убиха ли те? И мене ме Да, убиха. аз бях с снайпер, сега си взема пак снайпер и ще ги тепам. Ако ни дадат да си вземем снайпер. Аз имам. Е, ти си умрял. Майка му. Мъхни, бе, пустиняк. What the f... Ти ли ще изнасяш първи, бе? Аз ще изнасям втори, бе. Стига, бе, то килър направо... Благодаря. Майко, тя направо се сцепва там. Ти са деца, бате, на 2 години. Добре, откъде го взе този снайпер тоя? При положение, че го убих. Има отгоре, като се качиш горе. Еми да, ама кой го е дал да се качи горе? Ние са и във вашите и в нашите има такова. Не знам. Мага. Ако можеш да им намаля микрофона, да не говорят.
Short dust. Какво е това? Това е просто обикновен дъст. Не. Чакай. Не, това е... Знам кое е това. Знам го мапа. Отивам в терористите. И аз отивам. И аз искам терористите. Аре двамата. Аз трябва да съм къта. Матчът започва след 3, 2, 1, 0. Матчът започва. Виж... Бате моята, ако го беше видял. Беги. Това ти беше, Ей. нали? О, това беше епик, бат. Довижда. Ще го биеш. Мъкни, бе, нещастнико. Да ладно, вот зарезал барашка. Това беше уникален кил, бате. С ножка да те такова му бия. Това ти ли си там долу? Не. Фак. То, аз му бех гръб и можах да го убия през си. Благодаря. Елки-елки, какой осталось? Мале, братле, то не мамутне. У меня бомба, парни. Ой. Мне тоже. Охраняйте меня. Мы затащить вот. Моля не. Това ти ли си, бе? Аре, ножки! Не! Нощем, бе! О, не. From изкара ангелите. Това ще мина от вас, чакай. Стига, бе. Ама за тебе имаше един. Много съм слаб, бате. Много слаб. Не съм играл от много време. Да. Аз, ти и Трус също тия, бате. Моя бомба, тварь. Стой тук, бе, стой тук. Браво, бе. Чули го вика! Аллах Акбар! Умре лак. Ей, минах от вас и умреха всичките. Ама не го ли чува вика? Аллах Акбар! Давай, че го. Бати одака, бат. Стой тук, братле, те идват тук. Довиждане. Блин, собака, иди сюда. Сука, блядь. Майко, той ми скара къл. Мале, помни го това за мой. Леле. Къде е то, бе? Чакай, ще му влезна тук. Бей, не ми даде да го бия, начи. Бат, аз не знам колко време се на този клип, така че след малко ще го спирам. О, сега аз залагам Начини бомба. с другото копче на мишката, като си с пистолета.
О, да. Той ще престане ли да вика, бе? Бата се много... Ей, значи... Сега ще направя още 2 рунда и спирам бата. Ясно така. Идват за тебе. Майко! Майко, те отпреди отзаде, бате. Да, бе, и на мен е така. И се събраха тъпанарите на едно място. Сука, блядь. Я виж му написах. Тя направо му тъпах. Дай и чакам само в нашата база са. Да, хайде. Аз ще ги чакаме тук до стълбите. Аз ще се скрия тук на кашона. Ние ще ги чакаме тук. Идват. Добре. Да! Хора, очевидно виждате, не съм играл CS доста време и съм много слаб. Ама виж колко на колко сме. 3 на 3 сме. Да, ето тапанар тогава влезе. Сега влезе. Добре, искам да кажа, че този клип го спирам тук. Утре очаквайте още един клип на CSGO, може и на Minecraft. Зависи. И да, това беше от мен. Надявам се да ви харесва клипа, ако е така, дайте един лайк. Абонирайте се. И коментирайте. Това бяха Shadow Pro BG. И с мен беше Shadow Killer. Чао. Чао.